Незабавно свиквам кралският съвет. Принцесата да влезе. Жизел! Скъпа, приготвили сме ти една малка игра. Игра! Обичам игри! Хайде, ще бъде много забавно. Забавно! Игра? Област география! Коя е най-дългата река в света? Скъпи, знам го това! Черно море! Скъпа, Черно море и море. Най-дългата река в света е Нил. Съвършено вярно! Област физика! Ницата! Област физика! Коя е най-малката градивна частица в Вселената? Скъпи, какво е това? Камък? Скъпа, не ме излагай. Най-малката градивна частица в Вселената е атом. Съвършено вярно! Браво! Област биология. Какво означава ДНК? Творец на красотата! Скъпа, ти красива и мълчи. ДНК означава изобщено рибонуклеинова киселина. Съвършено вярно! Браво! Чудесно, скъпа, значи си готова. Скъпа, готова си! Готова за какво? За сватба, разбира се. Сватба! Кой ще се жени? Нашата дъщеря Жизел. Честито, мила! О, татко, това е чудесно, защото аз вече имам избран на сърцето. Кой? Принц Рике. Това е ужасно. Какво ще кажат хората? Какво ще кажат хората? Те ще ни удумват. Те ще ни удобват. Не разрешавам. Баща ти не разрешава. Ще организираме конкурс за женихи. Конкурс! Пик-пик! Конкурс за женихи? Тези хора винаги объркват нещата. Принцът скоро ще бъде тук. Трябва да му спечелим време. Пик! Guten Tag, meine Prinzessin Giselle! Аз се възхищавам на вашия дум и красота! Заедно ние можем да управляваме! Да завладяваме! Да разрушаваме! Ние можем да бъдем целия свят! Аз нямам нужда от целия свят, а само от един човек. И това не сте вие. Напуснете! Следващият кандидат. Да стане моя жена. За да получа ваша ръка, аз нося кожа от бизон, мляко от лама, огъдница от зъби, кожите на мут, рога на пиво, копита на елен и други вкусни лабоства. Не, тате, не, скъпи, не става така. Стана ми лошо. Довиждане! Следващия кандидат да заповяда.
principessa di Sella Mavella. Mi si толкова очаровательна, я съм толкова дълбоко впечатлен. За мен ще бъде истинска чест и голямо удоволствие да получа богатството ви. Ръката ми, разбира се. Принце, не смятате ли, че няма по-голямо богатство от любовта? Скузи? Аривидерчи! Мама мия!